Катарактата се появява с възрастта и причинява влошаване на зрението. Катарактата представлява потъмняване на естествената леща, намираща се вътре в окото. Колкото повече потъмнява лещата, толкова повече образите стават размазани. Човешкото око действа подобно на фотоапарат. При снимане, лещата пред камерата позволява светлината да навлезе в обектива и я фокусира върху филма. В резултат на това се получава снимка. Подобен механизъм действа и в окото. До определена възраст лещата е чиста и прозрачна, което позволява светлинните лъчи да проникнат в окото. Светлината се фокусира посредством роговицата и лещата върху тънък слой от клетки, наречен ретина. Ретината има същата роля като филма във фотоапарата. Когато светлината достигне ретината, се заснема образ, който се изпраща към мозъка. При замърсен обектив снимките излизат размазани. Замъглени и размазани са и обектите, които се виждат при сравнително напреднала катаракта. С напредване на катарактата и прогресивното потъмняване на естествената леща, симптомите на заболяването стават все по-ясно изразени. Тези симптоми могат да включват неясно или замъглено зрение, по-слабо изразена контрастност на цветовете, раздвоени образи и слабо нощно зрение. Днес катарактата може да бъде лекувана по различни начини. В самото начало, при появата на първите симптоми на заболяването, зрението ви може да се подобри с помощта на нови очила или смяна на диоптъра. В краткосрочен план, по-силното осветление също може да помогне. В случай, че катарактата намали драстично вашето зрение и окаже влияние върху ежедневните ви дейности, е препоръчителна оперативна намеса за премахването й. Отстраняването на катарактата е често приложима процедура, извършвана милиони пъти всяка година. По време на операцията хирургът премахва потъмнялата естествена леща, засегнала зрението ви, и я замества с изкуствена мека вътреочна леща. Като резултат, повечето пациенти се радват на значително подобрение на зрението. Въпреки че катарактата не се развива повторно, в някои случаи тънката прозрачна тъкан, която придържа вътреочната леща, може да потъмнее месеци, дори години след операцията на катаракта, причинявайки отново замъглено зрение. В този случай вашият лекар лесно и безболезнено може да отстрани този проблем, използвайки лазер, за да направи отвор в капсулата на лещата, през който да преминават светлинните лъчи. Така зрението ви ще бъде възстановено. Катарактата е потъмняване на естествената леща вътре в окото, което причинява намаляване на зрението. За щастие, процедурата по възстановяване на зрението се извършва много често и е безопасна. Преди се е правил сравнително голям разрез на окото, който след операцията се е шиял с конци. Днес напредналата технология позволява на хирурзите да оперират през много по-малки разрези, които не изискват шевове. Това е възможно благодарение на използването на високочестотни звукови вълни, познати като ултразвукови вълни или факоемулсификация. Звуковите вълни раздробяват увредената от катарактата леща на малки фрагменти, които след това се изсмукват през малкия разрез. Малкия разрез позволява използването на сгъваеми вътреочни лещи. Тези импланти са направени от мек материал и, сменяйки формата си, могат много лесно да се поставят в окото. Веднъж поставени, те се разгъват и заемат първоначалната си форма. Извършването на катаракталната операция посредством малък разрез е много по-благоприятна за пациентите, позволява им да възстановят ежедневните си дейности и да възвърнат зрението си много по-бързо. Днес се използват нови мултифокални лещи, които след като бъде извършена катарактална операция могат да намалят необходимостта от очила за четене. Тези лещи са създадени за решаване на проблема с пресбиопията.
Това е състояние характерно за хора над 40 годишна възраст, което се изразява в затруднение при четене или извършване на дейности за близо. В миналото, при операция на катаракта, когато изкуствената леща, наричана вътреочен имплант, е била поставена в окото, е давала възможност за фокусиране само на едно разстояние. Тези лещи се наричат еднофокусни или монофокални и позволяват на човек да вижда или само надалеч, или само наблизо. Днешните мултифокални или многофокусни лещи позволяват корекция както за близко, така и за далечно зрение, с което правят очилата излишни. С мултифокалните импланти близки и далечни образи могат едновременно да са на фокус. Много хора свикват с този вид лещи веднага след операцията, но има и такива, на които им трябва известно време, за да се приспособят. Специалните торични вътреочни лещи могат да намалят или изцяло да премахнат необходимостта от корекция на зрението надалеч след операция на катаракта. За разлика от обикновените лещи, торичните са специално създадени за коригиране на астигматизма, който е в резултат на неправилната форма на роговицата. Правилно поставена в окото, торичната леща компенсира деформацията на роговицата и фокусира навлизащата в окото светлина върху ретината. В много редки случаи е възможно лещата да промени своето положение, което налага лека хирургическа намеса, за да бъде коригирана нейната позиция. Въпреки че торичните вътреочни лещи могат значително да подобрят зрението, те не винаги премахват напълно астигматизма, особено при по-тежки случаи. Като допълнение може да са необходими очила или рефрактивна намеса за отстраняване на остатъчния астигматизъм. Вашият офталмолог ще помогне да изберете най-подходящата вътреочна леща за вашето зрение. Етап в развитието на рефрактивната хирургия за корекция на рефракционните аномалии е използването на факични вътреочни лещи. Тези лещи се поставят в окото преди ириса. Веднъж поставена, факичната леща работи заедно с естествената оптична система на окото, за да осигури по-добро и по-ясно зрение. Факичните лещи са идеално решение почти за всеки, който иска да махне очилата или контактните лещи. За пациентите тези лещи са алтернатива на роговичните рефрактивни процедури, като лейсик или ПРК. Факичните лещи имат други предимства спрямо лазерните процедури. Те предоставят по-добро качество на зрението и могат да коригират голям диапазон от рефракционни аномалии. Факичният имплант се поставя за постоянно, но при желание или необходимост тези лещи могат да бъдат премахнати или сменени съобразно промените в зрението. Предимствата на факичната леща, както и диапазонът от рефракционни аномалии, които могат да коригират, са големи. Специалният дизайн прави имплантирането им безопасно, намаляват времето за възстановяване и вероятността от постоперативни усложнения. Ако се нуждаете или искате по-добро зрение, факичните лещи са не само алтернатива, те са идеалният избор за качествено зрение.